Доктор Дани, често жените по телефона питат как да разберат дали имат водна задръжка или лимфен застой. Така, има разлика и затова всъщност сме допълнили тук определени критерии, които много лесно може да се ориентирате дали имате водна задръжка или лимфен застой. Първият критерий е дали задръжката на течности, която имате, е на цяло тяло или е локално. Когато е на цяло тяло, то тогава в такъв случай вие имате водна задръжка. Когато е локално, най-честият случай е лимфен застой. След това нещо, което е много ключово, е дали самата задръжка на течности е симетрична или има и асиметричност. Асиметричност се наблюдава при лимфния застой. Това означава, че може единия крайник да има малко по-голям обем от другия крайник, докато при водната задръжка симетричността на практика е симетрична водната задръжка. Другото нещо, което е важен критерий за да разберете дали имате водна задръжка или лимфен застой, е дали тази задръжка се влияе от месечния цикъл, от хормоните. Едва само при водна задръжка имате влияние от месечния цикъл, от хормоните. При лимфния застой това не се случва. Също така, дали се влияе от определен хранителен режим и диета. При водната задръжка диетата много бързо повлиява. И затова ще отбележим с плюс. Докато при лимфния застой диетата не дава бърз резултат, и самата диета трябва да е много специфично насочена за лимфния застой. Друго нещо, което е дали килограмите варират лесно и много. В случая в рамките на един ден да променяте повече от 1 кг. В случая само при водната задръжка се наблюдава тази вариация в телесните килограми. Последните критерии са, ако тръгнете да приемете определени диуретични билки или диуретици, в случая кое ще се повлияе. Ако приемате диуретици, ефектът ще бъде само върху водната задръжка, но при лимфния застой няма нищо да се наблюдава. Докато другите средства, които са лимфодренажни средства, билки, добавки, съответно манипулации, когато имате водна задръжка, няма да се повлияете от тези средства, но съответно те при лимфния застой ще дадат положителен резултат. Това са най-честите критерии, по които вие може сами да разберете дали имате водна задръжка или лимфен застой.